Днес отиваме на корейска сватба в София. 왜 나한테 물어? I mean, where are we going? Why? I forgot. 우리 결혼식. 600. Никой не знае къде отиваме. Отиваме на сватба. Корейска сватба. В България. В Правец. Правец Golf Club. В голф клуб в Правец. До след малко. Нищо не се вижда. Мъгла. Само близките дървета. От другата страна нищичко не се вижда. За първи път ли виждаш мъгла? За Интересно. първи път толкова голяма мъгла, иначе съм виждал мъгла. О, да, нещичка не се вижда, освен червените автомобили, знам. Даже камерата не може да ми фокусира. The whole into the nothingness. A lot of nature. Oh yeah, I saw too. Keep right, then your destination will be on the right. 같이 가, 같이. Преди началото на сватбата имаше раздаване на някакви подаръци и някои от тях бяха много интересни. Подготовка. Will be the Korean ginseng wine. This is Korean traditional alcohol. So the next number, the lucky number will be 26. 26. Днес се жени моя ученичка от преди около 15 години. Преподавах на нея и на по-голямата й сестра английски язик. За тези от вас, които знаят ресторант Юн в София, близо до Жолио-Кюри, това е втората дъщеря на собствениците. А сега да започваме. Младоженците ще влязат по ето тази пътечка, а ние ще ги гледаме как минават пред всички. Първи минават родителите на младоженеца. А сега родителите на булката. Те са и собствениците на първия корейски ресторант в България. На корейските сватби винаги има много поклони. Това показва уважение към гостите. Родителите на младоженеца сядат от ляво на алтара, а на булката от дясно. Ето го и пастора, който ще ги венчае. На неговите деца също съм преподавала английски. Много ми е мило и приятно, че виждам всички тях тук. Вижте ги колко са сладки. Подаръка, който се дава на корейска сватба, винаги е пари в плик. Между другото, и те като нас правят две сватби. Една в Корея и една в България. Младоженеца е от Корея, той не живее в България, но тъй като булката е израснала тук, всичките й приятели и семейство са тук. Доколкото знам обаче, младата двойка планира да живее в Южна Корея. Поклонът е част дори от модерната корейска сватба. Тъй като семействата са християни по религия, церемонията започва с обща молитва. Тя ще бъде водена от друг пастор. Една голяма част от корейците в София са вярващи християни. Имат си църкви в София и ги посещават много често. По принцип, корейските църкви са място за социализиране, капване и създаване на общност. Корейците, които посещават тези църкви, могат да се радват на подкрепа, когато имат нужда и така, въпреки че са в чужда държава, не се чувстват сами. Корейските пастори в България са уважавана част от корейското общество. А сега по американска традиция младоженците ще кажат няколко думи един на друг пред всички гости. 하나님께서 우리를 만나게 하시고 지금 이 순간까지 인도해 주셨다는 게 얼마나 큰 축복인지 매일 새롭게 느껴. 지난주 교회에서 들었던 말씀이 문득 떠오르네. 그리고 방금 Често корейците, които са по-силно религиозни, държат да се оженят или омъжат вътре в тяхната религия. Вярата е много важна част от техния живот и искат партньора им също да ходи на черква, да споделя тази вяра с тях и да бъдат двойка в тази общност заедно. Най-религиозните пък оставят решението за кой да бъде техния партньор, да го вземе църквата.
пастора. Не говоря за тези младоженци тук, тъй като там не знам точно как са се запознали, но по принцип познавам такива двойки в България. В тези случаи задачата на пастора никак не е лека. Той трябва добре да може да прецени на младите характера, за да знае кой ще си пасне с кой. И българи участват също в тези църкви. Всъщност познавам бегло една такава двойка, която живее в България. Корейка с българин. Част от една и съща църква и събрани чрез църквата. И за да не оставя място за догадки, ще ви кажа, че това не са култове, няма нищо общо с култ. Това са официални религии в Южна Корея, най-вече католици и протестанти. А сега следва самото подписване. Корейската общност в София, а и като цяло в България, не е много голяма. Затова всички се познават и когато има такива хубави моменти, всичко е някак още по-емоционално. Усещането е като едно голямо семейство, което минава през радостни моменти, както и през трудности заедно. Аз лично напоследък много се радвам, че се организират все повече активности в корейското общество, както и съм много благодарна, че ме канят да бъда част от всички тези позитивни емоции. За мен също, а и със сигурност и за Джей и за Дамин, това е един начин да се докоснем до Корея, въпреки че живеем в България. Смятам, че особено за Дамин това е много важно и полезно. Накрая на церемонията отново имаме молитва И поклон за благодарност към гостите за финал. Корейските сватби задължително имат и музикален елемент. Обикновено това е песен.
Следва танцово изпълнение. Това, между другото, е брата на булката. А сега ще правят танц на песен, която е от любимата група на булката. 가장 좋아하는 그룹이죠. 엑소. Сега идва момента на официалния поклон към родителите на булката и на младоженеца. 신부 부모님께서는 자리에서 일어나 우리 멋진 신랑 신부를 향해 내서주시기 바라겠습니다. 네, 신부 부모님께 인사. 네, 그거 한번 안아주세요. 네, 앞으로 살아갈 때 모처럼 행복하고 사랑만 가득하기를 바라며. Забелязвате ли как водещата винаги на всяка стъпка ги инструктира какво да правят? Това е много типично за корейските сватби. А сега поклон към родителите на младоженеца. 신랑 신부는 신랑 부모님께 인사하도록 하겠습니다. 부모님께 인사. 네. Думата инза, която тя повтаря, е буквално поздрав, но винаги в Корея това включва и поклон. 신랑 신부를 꼭 안아주세요. Спомням си на нашата сватба, свекърва ми ме предупреди, че трябва да се покланям 100 пъти на сватбата, така че да си почивам от предния ден. След това отидохме в съседния салон The Happening, но това забравих да ви го запиша, съжалявам. Просто бяхме вече гладни и се насладих на обстановката, говорихме си с всички, снимахме се и си прекарахме чудесно. Дадоха ни и торбички с ето тези подаръчета. Подаръци! Еха! Колко много неща. Рамян. Това какво е, кимчи? Я? Това пък не знам какво е. Да, кимчи. Ма това какво е? Това какво е, я? Не видя? Slim. Citron juice. Имаме още един рамян. Ето този е за мен и за тебе. На здраве. Този е за мен и за тебе, червения за апа. Той е люк.
Предполагам, че и там има същите неща. Може да не ги изваждаш всичките. Ще ви завадя. Естествено. Още носочки. Леле, колко подаръци! Не мятай така, не мятай така. Това пък не знам какво е. Я? Чакай, не го отваряй. Дай първо да видим какво пише. Добре. Ето го същото. Много интересно. И това какво е? Sweet potato chew. А това какво е? Това е ким. Това ще е много вкусно. Пак такова. Sweet potato stick. И това ще е вкусно. Стик? Да. Ти сега не преяда ли малко? Мисля, че преяде. Добре, айде да го опитаме. Unboxing. Ама измисли ръцете. Айде да видим сега. Интересно изглежда. Интересно. Отхъпи малко. Как е? Я? Става? Ама лепкал. Having party? Unboxing. Приятничко е.